Намирам се пред Руската църква, един храм, който означава изключително много за мен и за моето семейство. Тук бях редовен посетител, тук е кръстен на моят син и в момента виждаме това, че църквата все още е затворена. Храмът е затворен, но хората, сърцата на хората към вярата, сърцата на хората са отворени за Бог и за вярата. Не може да се затваря храм. А всъщност, както виждаме, може. Но затваряйки един храм, ние не затваряме нашите сърца, не затваряме нашите души и не затваряме нашата комуникация с Бог. Тя трябва да продължи. Разбира се, храмът това не е място за политика. Храмът е място изключително и само за молитви. Храмът е място, където да измолваме Господ за спасението на нашите души. Но някои хора го тълкуват по друг начин. Много цветя, много бележки. Днес тук няма хора. Говорих с няколко чужденци. Спряхаме хора от Италия, от Ирландия имаше посетители, от Испания. И аз прекарах може би 30 минути тук пред храма да им обяснявам на английски защо всъщност е затворена Руската църква, която е влизала в техните обекти за посещение. Обясних им доколкото можах. Дали те ме разбраха, не знам. Защото италианците ми казаха, две дами от Италия, ние сме от Рим, на нас ли обяснявате защо не трябва да се затваря храм? Явно хората го възприемат това по странен начин. Питаха не защо има толкова цветя. Виждате ги цветята зад гърба ми. Опитах се да им обясня. Трудно е да се обясни логично, да се намери логиката на затваряне на един храм. Изключително ми е неприятна тази картина да виждам храмът, в който аз идвах в неделите на служба. Храмът, който много означава, освен за мен, за стотици хиляди българи, означава много. Тук са мощите на Свети Серафим Богочарски, чудотворец Софийски. И ние всички знаем колко чудеса той е извършил по молитвите на миряните, независимо каква националност са те. Аз съм виждала изключително много чужденци, които пишат бележки на Свети Серафим и той чува тяхните молби и измолва тяхното спасение пред Бог. И не може тази пътека да бъде спряна. Не може да бъде спрян потокът на хора. Те прииждат и преди малко имаше хора, които се молиха пред вратата, кръстят се пред вратата и отново отправят своите молитви към Свети Серафим Богочарски чудотворец Софийски, към Свети Николай чудотворец, на който е кръстен храма, и към Бог, защото тези светии са за това да измолят нашето спасение пред Бог. Затова се надявам, дълбоко се надявам този храм да бъде скоро отворен. Миряните, независимо, повтарям, от тяхната национална, да се молят, да пишат бележки на Свети Серафим с измолване на спасението на нашите грехове и на нашите души. И този въпрос да бъде решен по един цивилизован начин, а не политически. Защото според мен политиката и вярата са две много различни неща, които не трябва да се преплитат. Но, уви, както станахме свидетели, те се преплетоха. Затова бих завършила това кратко послание пред портите на затворената църква Свети Николай Чудотворец Мирликийски със следните думи. Светителю Отче Серафиме, Светителю Николае, моли Бога, а нас грешних.